такую разбирался бы. Просто раз сказал, что ты как музей, как мавзолей. Это напуганный спрыгнул. Не сигурно, да. Саша Малфу отпак. О, направо затварям тука. То ще идва всичката такова насам. Я чай да изключи камерата. А? Видите ли, да му остава да снима през прозорите. Еба го смърдоляка. Ту смърди на сяра ли? А? А, да, то така няма се види, че прозорица.